Здравейте, това е Димитър Цонев, аз съм акаунт менеджер с Admiral Markets и днес ще ви покажа къде се открие реална сметка. Първото нещо, което трябва да направите е да отидете на нашия уебсайт forextrade.bg. След като отидете на уебсайта, трябва да се влезете и да направите регистрация в кабинет на трейдера, където е вход на кабинет на трейдера и да се регистрирате. Тези, които са регистрирани вече, аз съм се регистрирал в кабинет на трейдера и съм се отворил демо сметка. За да си направя реална сметка, просто трябва да се вляза в кабинет на трейдера с моя имейл. Сега се подписвам. Слагам си паролата. Може паролата да си помни. Предпочитане при мен не. Ето имам вече демо сметка, която е Admiral Standard. И сега искам да се отворя реална сметка. За отваряне на реална сметка, просто трябва да натиснете прозорчето, отворете реална сметка. След като го натиснете, страница се зареди. От тук може да изберете каква сметка искате да отворите. Имаме два типа сметки. Едната е Admiral Standard, другата е Admiral Pro. Зависимо с коя сметка искате да отворите, просто трябва да селектирате тази сметка, която искате да отворите. Разликата между Admiral Standard и Proто е такава, че при Admiral Standard спредовете са фиксирани, има индекси злато и сребро, докато при Admiral Pro има Forex, злато и сребро, но няма индекси. За Admiral Standard сумата, минималната сума за отваряне на сметка е $20, докато при Pro сметката е $1000. Също така, както ви споменах, при Admiral Standard спредовете са фиксирани, докато при Proto има плаващи спредове. При Admiral Pro, значи при сметката Pro, leverage е 1 към 100 максимално, докато при стандарта е 1 към 500, зависимо от сумата, която вкарате. В този случай аз искам да се отворя на стандарт. Тук се селектирам в каква валута искам да се отворя самата сметка. Най-добрата сметка за отваряне в България, най-удобната бих казал за отваряне на българска сметка е в левове, защото като теглите пари е само 70 стотинки и като вкарвате пари нямате никакви разходи. Доколкото ние сме се консултирали с банките, нямате SWIFT. И самото трансфериране на пари става супер лесно, като може да депозирате и изкарвате пари по всяко време. Избирам си ливериджа. Както виждате, имам някакви опции тук така. 1 към 50, 1 към 100, 1 към 200, 1 към 500. В този случай ще се избира 1 към 500. После се задавам телефонна парола. Например, се слагам тук. В латиница се пише първото име, последното име, държавата. Значи просто следват указанието тук така. България. Гражданство българско, пак България се селектира. Номер на личната карта. Дата на изтичане, както ви е. В този случай ще сложим 21. Егинето, което ви е. И в града, който живеете. За мен е София. И после адрес. Адрес е много важно по адрес. Това, което ви пишете по личната карта, го нанесете точно пълния адрес по лична карта, където. Ако той не е верен и не съвпада с личната ви карта адреса, трябва да се промени и в самия адрес, като ви пишете адреса, да няма точки и запитайки, когато го пишете. Тук ще си измисля нещо. Пощенския код 1000. Телефонният номер, който сме сложили. Телефонен номер. И от тук е инвестиционен опит търговия на акции. Значи вие се селектирате. Време трайна на отворени позиции, следващата секция, например до 3 месеца. Това е повече от маркетинговата част, затова че може много бързо да минете през тези части, като отваря сметка. Честотата на извършване на транзакциите на месец до 30. Тук има финансова информация за самия човек. Вие се попълвате за вас. Видни активи, например. Така, просто набързо минавам. Зависимост дали работи следващото нещо, което трябва да се попълни, източник на инвестираните средства, заплата, приходи от найем, заем, спестяване, дивиденти, инвестиции. В този случай аз ще кажа, че съм безработен. За по-лесно. Следващото нещо, тук го категоризирате. Дали сте професионален трейдер или непрофесионален трейдер. В вашия случай е не. След това вашето образование, в този случай е висше,
и дали сте политическа фигура, не. След като потвърдите всичко това, просто натискате отворете реална сметка. Следващата стъпка е да си качите личната карта. След като си качите апломните личната карта, ние ще погледнем дали документите от личната карта, адреса на личната карта съвпада с заявката, която сте направили. След като това нещо, двете заявката ви с по документ и вашите документи от личната карта съвпаднат, човек от нашия бек-офис ще ви се обади обратно с потвърждение, че всичко е наред и може да изтеглите клиентския договор. След изтеглянето на клиентския договор трябва да го подпишете и на наша сметка с копията от личната карта да го изпратите по иконта. Благодаря много за вниманието. Успешна търговия. Ако имате някакви въпроси, винаги може да се свързвате с нас на посочения адрес от нашия уебсайт на forextrade.bg, който е 02 981 111.